Имам много идеи, но нито една от тях не ми изглежда правилна или обратното, нямам никакви идеи. Обикновено това са най-честите изречения, с които клиентите идват при мен, чудейки се каква да бъде следващата им кариерна посока. Знаят, че не се чувстват удовлетворени в настоящата си работа, но не могат да преценят на къде да се насочат. С това второ видео от поредицата, посветена на това как да направим кариерна промяна, всъщност ще се опитаме да очертаем онези аспекти на личността, от които трябва да тръгнем да себе изследваме преди да вземем решението към каква нова кариерна посока да се насочим. Има 4 водещи елемента, които ги споменах в края на миналото видео. С тях започвам и днешното, като ще мина много по-подробно с примери, въпроси, които се надявам да събудят вашето мислене и да започнете да мислите по-креативно в посока какъв тип работа може да отговаря на вашата личност. Останете с мен до края. Аз съм Искра Банкова, кариерен консултант и трудово-организационен психолог. Когато хората идват при мен с големия пред тях въпрос каква работа би била най-подходяща за мен, обикновено не стартираме от нулата. Когато започнем да говорим, се оказва, че има най-различни следи, така да ги наречеме, които водят човека в една или друга посока. Например, има дейности, които са му по-приятни от други, има неща, които му се отдават по-лесно, чете в свободното си време по теми, които истински го интересуват. Всичко това са откъслечни следи, които когато успеем да ги съберем в едно общо цяло, може да открием каква посока най-добре пасва на човек. Разбира се, пак с уточнението не търсиме идеално съответствие, защото ако се водим от тази идея, че има някаква идеална за нас работа там някъде по света, е много по-вероятно да сме разочаровани, когато не открием такъв идеален избор, но търсим най-доброто припокриване между нещата, които на нас са ни интересни, отдават ни се, в същото време отговарят на нашите ценности и това, на което държим в живота и на личностните ни характеристики, т.е. какви хора сме ние, с какви нагласи, какъв тип поведение по-лесно ни се отдават и предпочитаме. Именно за тези 4 елемента ще говоря по-подробно в това видео. Разказвала съм за тях и в мини поредицата как да открием работа, която ни удовлетворява. Ще сложа линк и към нея, защото там съм минала през конкретни теории по всеки един от тези 4 елемента на личността. Сега няма да навлизам в такава дълбочина, тъй като наистина всяка една от тези 4 области е предмет на отделно видео и няма как да го събера в едно, но ако сте от по-любопитните, за вас ще има линк в края. И нека да започнем първо от интересите, т.е. кои са тези неща, които ни вълнуват. Това за мен е най-определящото, когато избираме нова кариерна посока. Какво ни вълнува, какво ни движи, какво естествено искаме да правим. Не защото някой ни кара или защото знаем, че ще вземем заплата, а самото действие ни носи удовлетворение. Тук има една много хубава теория на Джон Холанд за 6 типа интереси, които той свързва директно с конкретни професии. За нея разказвам в видеото, посветено на интересите в тази мини поредица, как да открием работа, която ни удовлетворява. Горещо ви съветвам да го изгледате. Тук няма да влизам в подробности, тъй като темата сама по себе си е много обширна и няма да се събера в едно видео. Но за да ви дам все пак отправна точка, като мислите за своите интереси, какво да гледате. Може да си зададете няколко въпроса, които да ви помогнат да откриете своите интереси. Първият от които е какво ми задържа вниманието, т.е. кои са онези активности, които наистина са ми интересни и няма някой, който да ме кара да ги правя, а аз сам чета, проучвам, намирам информация за тях. Тук може да ви звучи малко абстрактно, затова ще ви дам конкретни неща какво да правите. Например, ако гледате YouTube, замислете се какъв тип подкасти, предавания, изобщо какъв тип видеа там ви грабват вниманието. Тази повтаряща се тема в нещата, които гледате, може да е много определяща за това какво ви е истински интересно. Или пък какви книги четете, какво проучвате в интернет, за какво ви е интересно да събирате още информация. Тези неща много често ги пренебрегваме и си мислиме, че това са някакви странични интереси, те нямат нищо общо с работата,
Да, на този етап може все още да нямат нищо общо с работата, но ако имаме някакви задълбочени интереси с някакво надграждане, било то образование или дори самообучение, може да ги вдигнем на ниво, от които наистина след това да направим своята следваща професия. Така че вгледайте се във всички тези активности, които показват къде са вашите интереси. Дали ще YouTube, дали ще по телевизията какъв тип предавания гледате, списания, ако четете, в интернет за какво търсите. Всичко това са нишки, които могат да ви покажат. А дори в свободното ни време, като говорим с приятелите си, на какви теми обичаме да говорим. Например, аз си спомням, когато излизам, да кажем, с приятели на мъжа ми и те започнат да говорят за техника, поправяне на неща, как ме наляга безумно оттекчение, но всъщност това са така наречените реалистични интереси по теорията на Холанд. Т.е. това са тип хора, които обичат да правят прагматични неща, където нещо се ремонтира, поправя, създава. Очевидно това не са моите интереси, защото тези теми ме отекчават. Но, например, когато се заговорим за това, как може да помогна на някой приятел, който е в труден период, какво зависи от нас, какво не. Ето това пък показва, че имаме интерес по-скоро към социалните взаимоотношения или това са така наречените социални интереси по Холанд. Те сочат за професии, насочени към работа с хора, например да работиме като психотерапевти, медицински сестри, учители, дори много са различни професии, които може да работи човек с социални професии. Но въпросът е, че дори разговорите, които водим в свободното си време, много често са илюстративни за това какви са интересите ни. Друг е въпросът дали ние много преждевременно няма да ги избутаме настрани и да кажем не, това е просто нещо странично, нещо, което така ми е любопитно, в никакъв случай това не може да стане професия. Да, наистина има неща, от които е трудно да направим своето следващо работно място, но това не означава, че е невъзможно и колкото по-рано отхвърляме възможността реално да изследваме този интерес докъде води. Дори и, както казах, обичам примерно да си говоря с приятелки за взаимоотношения. Например, вие мога да си каже, да, клюкарстваме си, какво толкова. Но ако се вгледам по-дълбоко, ще видя, че всъщност това е голям интерес към хората. Всъщност ми е интересно тяхното поведение, мотивацията им, какво ги движи, защо правят нещата, които правят. И това вече води, да кажем, към психологията като сфера, в която аз мога да се развивам. Така че не пренебрегвайте много набързо тези интереси, само защото се случват в неформална обстановка. И тук е моето мини упражнение към интересите, което съм го споделяла и в видео от предишната поредица, за която споменах по-рано, но ще го кажа и тук за тези, които няма да го изгледат. Едно упражнение за това да се свържете с интересите си, то по-специално в областта какъв тип професия ви интересува, е да направите упражнението 5 клонинга, което се състои в това да си представите, че имате 5 идентични на вас клонинга с абсолютно същите интереси, влечения, житейски опит, начин на мислене, личностови черти. Но имате свободата на всеки един от тези клонинги да му дадете различна професия, нещо, което наистина би ви било интересно. Може да ви се струва много нереалистично към момента, например, но някой да го направите астронавт, а вие да нямате никакво образование в тази посока. Това не е важно за упражнението, т.е. абстрахирайте се от това какво ви се струва реалистично и мислете само в посока какво ви е истински интересно. Може да си ги запишете клонингите, да ги оставите малко да отлежат, след време да ги погледнете наново и ще видите, че те много често съдържат в себе си наистина идеи за бъдещи професии. Може би не точно в идеалния вариант, както казах, може да не е точно да станете астронавт, но примерно да започнете да се интересувате повече от физика, евентуално нещо в тази област да се развивате. Тези клонинги всъщност правят много директна връзка с нашите истински желания, какво искаме да правим. И дори да не може в идеалния вариант да се случи точно така, както сме си го представили, все пак това е една много важна насока какво ни интересува и оттам нататък може да мислим за това, окей, ако това не може да се случи точно по този начин, примерно да не мога да стана астронавт, то какво е възможно да стана и да направя тук и сега.
Вторият важен елемент това са способностите, а именно какво ни се отдава. Тук е много важно да успеем да отграничим наистина нашите способности и силни страни, защото това, което забелязвам в консултациите с хора, че повечето от тях не успяват да видят силните си страни, именно защото са им силни страни. Те са свикнали тези неща да им се отдават лесно и всъщност не им прави впечатление. Обикновено на хората им прави впечатление това, в което не са добри. Например, човек не се справя добре с математико-логически проблеми и задачи, да кажем, и това му седи в съзнанието, като ето, тук имам дефицит, не съм толкова добър, колкото, да кажем, са моите колеги. Това съм го чувала много често от програмисти, които се сравняват по способности, какво може другия, какво мога аз. И човек вижда само собствените си минуси, защото те го спъват. Т.е. спъваме се в нещата, които не ни се отдават и обикновено за това те са много по-ярко така пред нас изпъкващи като проблематични. Докато способностите си много често ги приемаме за даденост, за нещо нормално. Например, на някой му се отдава много така лесно да общува с другите, да ги убеждава, да ги повежда към своите идеи и си казвам това е елементарно, това всички го могат. Естествено, че ще го направя и аз, не е като да съм някакъв математически гений, но в същото време на математическия гений, така да кажем, може да му е изключително трудно именно това свързване с хора, да осъществи връзка, да прояви социалните си умения, изграждайки взаимоотношения с другите. Така че това, което ни се отдава, често го пренебрегваме. Затова тук съветът ми е, преди да пристъпите към избор на нова посока, наистина да си направите така една инвентаризация на своите умения, като може да мислите в 3 периода. Какво ми се отдавало, когато бях дете, тинейджър и сега като възрастен, като в никакъв случай не говорим само за учебни предмети, докато сме били ученици, или пък само за настоящата си работа, ако в момента работим. Може да мислите за всякакви дейности извън учебно-професионалната сфера. Изобщо мислете какво е било онова типично за съответната възраст, което ви е идвало с лекота. Може да ви е идвало с лекота да общувате с другите деца, да правите нови познанства, или пък много добре да структурирате информация, или сте били изключително съвестни, организирани и винаги са ви хваляли за това. Способностите може да са най-различни. В плейлиста, за който ви споменах по-рано, към който ще сложа линк, там разглеждам теорията за множествената интелигентност, която също може да ви донесе идеи в какви категории да мислите, когато говориме за способности, така че горещо ви препоръчвам и това видео да изгледате, но дори и без него помислете върху това упражнение, какво ми се отдаваше с лекота, като дете, тинейджър и възрастен. Третия елемент, това са личностните черти, също изключително важно нещо, което да съобразим, когато избираме следващата си професия. Няма да влизам пак в подробности за теорията на големите 5 прилагателни, която сега само ще използвам за илюстрация какво имам предвид, когато говорим за личностни черти. В нея се говори, например, за това дали сме интровертни или екстровертни. Ако сме по-интровертни, т.е. изморяваме се от много социални контакти, имаме нужда от повече самостоятелна работа и фокус сами със себе си, то тогава е хубаво да се ориентираме към професии, които съответно не изискват толкова социална интеракция. Но това пък не означава да изключиме напълно интеракциите с хора. Нали, това, че човек е интровертен, не означава, че трябва да седи 24/7 сам. Напротив, първо, че има степени на интровертност, не всички интроверти са еднакво интровертни. Винаги говорим за скала, т.е. дори когато човек попълва резултата, има една скала, която показва дали тази черта е много силно изразена, силно, средно, малко или много малко. Така че тук не говориме или си интроверт, или си екстроверт, мислиме в нюанси по-скоро.
Но в зависимост от това колко сме интровертни, наистина може да имаме нужда от по-самостоятелна професия, ако в същото време, да кажем, имаме аналитично мислене, може да станем, например, девелопери. Но може да сме по-интровертно насочени и за нас да е изключително важно да подпомагаме другите, интересно ние да общуваме с хора. Тогава пак може да намерим работа, която отговаря на тази характеристика, но без да е с прекомерно социално взаимодействие. Например, може да станем психотерапевти в индивидуални срещи да помагаме на другите, което е много по-щадящо, отколкото да кажем да станем тренер и да водим групи от по 20 човека, които ще изискват много по-голяма енергия от наша страна, което може да се окаже трудно за един интроверт. Или обратното пък, ако сме по-екстровертни, то тогава да търсим професии, където имаме повече общуване. Дали ще е продажби, маркетинг, организиране на събития, т.е. дейности, в които наистина тази наша екстровертност няма да е минус, а напротив ще е много голям плюс. За другите личностни черти, например, дружелюбността, ако сме много дружелюбни, това е пак една от характеристиките по теорията на големите 5, то тогава може да търсим помагащи професии, там където наистина може да допринасяме за благоденствието на хора, да кажем учители, психотерапевти, социални работници. Другата пък характеристика пак от тази теория, съвестност, на някои места я превеждат добросъвестност, на други съзнателност. Има много така вариации в българския превод. Термина на английски е conscientiousness. Ако имаме висока степен на съвестност, това означава, че обичаме структурата, реда, подредеността и да кажем ни професии като счетоводител, финансист, банкер може много добре да ни прилягат. Другата пък характеристика от тази теория отвореност към нов опит. Това са хората, които обичат нови идеи, да учат, постоянно да има нови преживявания, да се обогатяват. Това са хора, които виреят в професии, които могат да предложат именно тези характеристики, да кажем професията на журналист или на изследовател или на пътешественик, блогър, влогър. Тоест, онези дейности, където наистина тази характеристика може да се разгърне и те тогава да се чувстват пълноценно. И емоционалната стабилност на някои места оригинално се е наричала невротичност, звучи много негативно, затова и аз използвам термина емоционална стабилност. Тя може да е ниска към висока. Ако да кажем сме с ниска емоционална стабилност, е хубаво да избягваме професии, които имат много стрес. Генерално се знае, че са стресови позиции, защото хората с по-ниска емоционална стабилност всъщност преживяват стреса и напрежението много по-интензивно от хората, които са със средна или пък тези с висока емоционална стабилност. Така че всяка една от тези личностни характеристики има тестове, с които се изследват и аз ползвам в моята практика. Ни помага да се ориентираме какъв тип професии биха били подходящи за нашите личностни черти. И стигаме и до четвъртия елемент – ценностите. Те не дават толкова директна информация за това какъв тип професия е подходяща за нас, но са фактора, който ако пренебрегнем, може да направим изключително грешен избор, защото ценностите всъщност са нашия компас. Те ни показват правилната за нас посока на даден етап от живота. Ако интересите показват какво ни вълнува, способностите ни казват в какво имаме ресурс да се справим, личностните черти ни дават информация за какъв тип професия и работна среда ни пасват. То ценностите са тези, които по-скоро поставят въпроса пред нас: какъв живот искам да подкрепя през работата си? Защото работата не е изолирана. Тя е част от целия ни живот, от нашите приоритети, от това какво е важно за нас. И много често на хората всъщност това, което им е най-трудно, е когато има конфликт на две ценности. Бих казала, най-типичното, което срещам при моите клиенти, е конфликта свобода-сигурност. От една страна, особено тези като мен, които дълги години са работили в корпоративна среда, стигат етап, в който жадуват за по-голяма свобода на вземане на решенията, на организиране на дейността, на това да
въплатят в реалността своите идеи, а не да участват в 1000 срещи, 5000 съгласувания, 200 000 имейла, за да се вземе едно елементарно решение. И от една страна е желанието за свобода, да организирам работата си и живота си по начина, по който искам. От друга страна обаче е сигурността, отново ценност и отново може да е водеща ценност, която казва: не, аз искам сигурна заплата, искам сигурни доходи, искам да знам, че на 5-то число ще взема хикс на броя пари, за да си платя кредита, да си гледам децата, да си платя сметките. И това противоборство между две коренно различни ценности много често е в основата на конфликта. И хората идват на кариерни консултации, казвайки: не знам каква работа е за мен, но всъщност се оказва, че те знаят каква работа е за тях. И тя обикновено отговаря на условието свобода, т.е. ново начало, което ще им даде тази независимост, от която имат нужда, но е в пълен противовес с другата им ценност, а именно желанието да имат сигурност. Има ли лесно решение на тази дилема? Не, по-скоро в хода на консултациите винаги се опитваме да изследваме ценностите в дълбочина, да видим какво е приоритет на този етап за човека. И понякога няма идеално решение. По-скоро е въпрос на осъзнат избор. Какво за мен е по-важно на този етап и на него ще дам приоритет и кое ще остана на заден план. Винаги тук има едно съжаление, няма, как да кажа, перфектно щастие, ако имаме две контрастиращи си ценности и едната трябва да я оставим на пауза и да обърнем повече внимание на другата. Винаги ще има съжаление, да кажем, човека, който едновременно иска свобода, да започне, да кажем, собствен бизнес или фриланс дейност, ще съжалява за това, че няма сигурността, доходите, които са планирани и очаквани. Човека пък, който избере сигурността и заплатата, която идва на определено число в месеца по неговата сметка, ще съжалява за това, че няма независимостта и свободата, от които се нуждае. Затова тук не бива да търсиме пак някакво категорично идеално решение, както и в началото на видеото казах, а по-скоро да вземем осъзнато решение, кое избираме на този етап и кое временно ще оставим на пауза. Разбира се, може да разгледаме и много други елементи, освен тези 4 на личността, които да вземем в предвид, когато избираме следващата си кариерна посока, но това са, бих казала, базовите, които, когато работя с моите клиенти, виждам, че минавайки през тях, получават яснота за това наистина какъв тип професия би била най-подходяща за тях. И в следващото видео продължаваме с естествената тема, която следва, а именно как да превърнем всичко това, което сме разбрали за себе си като интереси, способности, личностни черти и ценности в различни кариерни посоки.